Призвание към народа ми. Български синове на семейството славянско. Послушайте думите на небето. Брати и сестри от дом славянски, род на страдани, племе на раздори, душа и сърце на бъдещето, живот и спасение на настоящето, носители и застъпници на мира, синове на Царството Божие, слушайте Словото. Небето ви отрежда една свята длъжност в Царството на мира, което иде и наближава в силата си да отбележи едно велико събитие в живота на този свят. И ако се покажете верни от сега на това благородно и свято звание, което ви чака, то вярвайте, сам Бог на силите ще ви увенчае със слава и величие на своя живот и ще отбележи имената ви във върховните книги на висшите светове, които спомагат в полза на висшето свято дело на великото избавление. Вас ви чака едно славно бъдеще, което иде не да затрие и унищожи живота, но да го възкреси в неговата съвършена пълнота. В този живот са призвани да вземат участие всички избрани люди и народи, които образуват цвета на новите поколения на човеческия род. Вашето време наближава, вашият изпит се завършва, часът на вашето призвание удря и минутата на живота настъпва да се пробудите и влезете в тоя благ живот, който встъпва в тая многострадална земя. Аз идва отгоре, по висше разпореждание на Бога, вашия небесен Отец, който ме е натоварил с великата мисия да ви предупредя от лошия път и ви благовествам истината на живота, която слиза от небесното жилище на вечната виделина, да просвети всякой ум, да възобнови всякое сърце и да въздигне и обнови всички духове, отбрани чада на истината, предназначени да съставят зародиша на новото човечество, на което славянското семейство, коляното юдино, ще стане огнище. Вождът на спасението, помазникът Сионов, царят Господен, братът на страдающите, ще пристигне във всичката своя сила и духовна пълнота и ще промени вида на този свят. Вие скоро наближава да заемете едно високо място в реда на изкупените висши светове, които постепенно, неотклонно възлизат един след друг в една нова област на горните върховни светове. В небесата на божествените разпореждания, в които и тоя ваш свят вече ще пристъпи напред една стъпка да заеме своето място, отредено му от върховния владика помежду другите. Вашето встъпване в тия нови безпределни граници на новото царство на вечните светове ще се ознамени с даване знака на върховния господар, владетел и цар над всичко. Той ще ви посрещне заедно с всичките ангелски ликове, които ще дойдат да ви приемат радостно и весело, като съграждани на вечното царство, на което силата и славата е нескончаема. Не огорчавайте Бога с вашето поведение, не се съмнявайте в истината му, която ви носи от небесното жилище, в знак на неговата към вас вярност и любов. Просветете се, елате на себе си, съзнайте истината на живота. Този, който ви е родил, бодърства над вас, името му знаете. Не се двоумете, не се колебайте, но отхвърлете вашето малодушие и вашето маловерие на страна и елате към вечната виделина на живота, да разберете вечния път на Бога, който ви е въздигнал от пепелището на нищожеството, към славата и величието на безсмъртието. Не се заблуждавайте, но дайте място на този, който ви оживява. Пред него домочадията, поколенията, народите не чезнат, но се възобновяват и възраждат от този същ вечен дух, който привежда в порядък всичко в този обширен, божествен свят. Възобновлението е велика благодат, която ви спомага да се удостоите, да влезете в пътя на виделината, в която обитава мир и любов във всяка нейна стъпка. Тя е мощният вечен двигател в живота, който повдига всичките паднали духом. Тя е пътят на спасението, по който влиза злощастният човечески род, призван от небето на още един велик подвиг, с когото ще се завърши все, що е отредено. Пътят, в който ида да ви поведа да възлезете в Царството Божие, да му служите, е път вечен, път пълен с всяка благост на живота. По него са възлезли всичките чинове и ликове небесни, преди зачатъка на самата тая вечност, която е без начало и без край. И помежду вас и пътя на небесните ликове съществува велика междина, която е неизмерима от никоя мощна сила. И при все това има една невидима връзка, която всичко свързва в едно неразривно братство.
Тази връзка е любовта на вечния невидим Бог и извор на живота. Тая непреодолима любов на този, който ви люби и се грижи за вас, ме извика отгоре да дойда да ви помогна в тия усилни времена, които настават за последен път в този свят. Пред вас стои една голяма опасност, която се готви да разруши все, що е свято поседено от ръката на вашия небесен баща. Затова съм в този свят дошъл, да ви ръководя лично през тази най-опасна минута през живота. Покажете се мъже твърди и непоколебими, верни на призванието си, препасани през пояса, готови за бран. Направете всеки потребните самопожертвования да възтържествува истината. Сега е случай благоприятен да се покажете род избран, семе царско, народ, на който Господ на силите е вожд. Аз ида да подкрепя славянския род, комуто е дадено да възтържествува над всички негови врагове и неприятели, препятстващи му в пътя на неговото благородно знание, което той се стреми да постигне, и на неговото назначение, което му е отредено от върховния промисъл на провидението. Времето е близо и при вратата на този свят. Истината ще възтържествува и ще се възцари в пълната си хубост и красота, която ще озари лицето на този свят със сияние небесно. Ето деня на истината, който ви е родил за негова слава. Слушайте гласа му, той иде отгоре, подигнете очите си и вижте това, което ви очаква. Отворете ушите си и чуйте сладките песни, приятните химни, величествените антими, песни от ангелските ликове, които се приготовляват за този славен ден. Чуйте! Верността е първата стъпка при влизане в новия живот. Тя е първото условие при тесните врата на приемане. Тя е първият плод на любов, който има да поднесете пред огнището на отечески ултар. Не остава време да се впускате в празни разправи за миналото, което няма да ви ползва, ако не вземете пример от неговите погрешки да изправите настоящите. Вашето възраждане има голяма нужда от чисти добродетели, които липсват. Сега то е повърхностно и некоренно, временно и несъществено, което не може да принесе очакваните добри плодове. Този народ има въпиюща нужда да се ръководи и управлява от святи и богоугодни начала, нужни за неговото успевание. Тия начала ги определи отдавна още Бог, който се грижи за подобрението на всички негови семейства, и тия начала са всадени във вашата душа. Във възраждането на народите умът и сърцето трябва да вървят успоредно. Любовта и добродетелта взаимно, силата и разума на едно да ръководят и управляват пътя на техните добри стремления. Вън от тия условия всичко е изгубено за тях безвъзвратно. Затова е необходимо да се спрете и обмислите положението си, в което се намирате, за да избегнете общото разрушение, което виси вече над главите на всички. Аз пристигам в този развратен свят в минута важна. Да упражня нужното влияние, да ви отвърна от този пагубен път, в който народите по земята са се втурнали да следват безразсъдно. Знайте, в случай, че отхвърлите моите благи съвети и се възпротивите на моите божествени диктувания, които ви давам, защото сте близки на сърцето ми, то ще употребя и други мерки, много по-лошеви, с които съм натоварен да приложа в замяна на вашето непослушание на святите Божии заповеди. Вие сте под мое покровителство и съм длъжен да ви ръководя и възпитавам в словото на истината. Аз съм ваш хранител и върховен водител в небесните ликове. Когато встъпих да ви взема под своя охрана, аз предвиждах всичките мъчноти, които времето щеше да ми създаде, докъде ви изведа в безопасно място. Аз знаех колко препятствия, колко несполуки щяха да ме посрещнат с вас на едно в тая велика борба, но моят дух не отстъпи своето намерение. Моята любов за вас ми продиктува свято задължение и аз встъпих напред да ви взема под моята върховна охрана. В това отдалечено минало вашият дух не притежаваше никаква красота, която да ме привлече да ви обичам. Вие бяхте отвратителни наглед и който ви погледнеше се отвръщаваше от грубото ви сърце. За тоя ви лош недостатък аз не ви отхвърлих, нито ви презрях за грубата външност, която беше облечена вашата душа, но ви възлюбих напълно с благия си дух, който се завзе да проникне и намери някоя божествена добродетел, някоя благородна черта във вашата душа, та да може да я обработи и оплодотвори, за да принесе плод изобилно и да създаде у вас поведение чисто, свято и възвишено. За да ви удостои да влезнете в рода на първите народи, които Бог на силите избрал да извършат вечната му и свята воля.
Днес вече настава да се реши главната съдба на този покварен свят, в който небето иде да извърши един коренен и велик преврат, и то скоро, в новия век, който приближава да отбележи нови страници по лицето на земята. Затова желая да ви подготвя, защото сте останали на дире поради вашите настоящи престъпления и минали народни грехове, за които безбройни жертви и страдания бяха нужни да пренесете. Докъде се измие и очисти вашата отвратителна гнусота, с която раздразнихте Бога да отвърна лицето си от вас и ви остави под тежкия вековен изпит, за да познаете и се разкаете за греховете си, които разкъсаха святите връзки на любовта му. Но Бог се вечно не гневи. Милостта му е в род и род. Благостта му пребъдва винаги с тези, които го любят, и благословението му не се оттегля. Той ви ръководи през всичките тъмни времена с крепка десница и окото му бдя за вас, когато преминавахте през опасните пътища на този свят. В това аз, вашият върховен покровител, имаше да полагам големи усилия и жертви, да поправя вашето минало, да ви възпитам и облека в хубостта на вечното, което ви е отредено. Затова благоволих да извикам отдалеч, от край небесата, двамата братя, светила на славянския род, и да им връча словото на истината и словото на живота, да ви го донесат и ви научат пътя ми, по който да възлезете във вечната виделина, в която обитавам. Виделината на живота, която ви проводих да пребъдете в нея, която светът неприено я отхвърли и предаде помазника ми на завета, Исуса, на поругание и смърт, защото делата на тоя род бяха лукави. Но престъпниците на завета ми приеха заплата за своите беззакония и от нея всичко се прекратява. Правдата е вечна, Отец ми е неизменяем, делата му са неотложими, вие сте мой народ. Господ потърси дом за себе си и изборът му падна в славянското домородие, което небето възлюби за неговата божествена добродетел. Затова ви пратих двамата мои служители да ви донесат радостната вест, да напуснете мрака на тъмните езически богове и биде радост голяма в световете на виделината, кога Бог положи печата на великото си име на вази и вложи духа си в сърцето ви в завет вечен. И явих се на тогавашния ви царствуващ господар и му известих волята на небето да приеме пратениците ми на новия завет, и той ми послуша гласа и се удостои пред мене да стане родоначалник на духовното ваше възраждание. И казвам ви, че не се е раждал в дума славянски от него по-смирен и по-чисто сърдечен господар, който с непоколебима вяра прие даденото обещание, подобно Авраам, който не пожали сина си, но го принесе жертва жива Богу. Така се подвиза благоугодно вашият началник и баща на славянския род, който даде очите на първородния си в жертва благоприятна, дар избран Господу, в знак на неизменна верност нему. И от този ден се извърши призванието и от Бога на силите, който се изволи в своята неизмерима мъдрост да прослави с вас на едно всичкото славянство, в което Господ всесилни пребъдва и на което отрежда да заеме най-първо място в Неговото царство, което встъпва вече в своята сила в този страдащ свят. Разберете неизменяемата истина, че въздигането на славянския род е въздигане необходимо за всички, което Бог сам върши за своя избранник, вожда на спасението, който скоро ще се яви помежду ви в пълната своя слава и сила, да възстанови вечното царство на мира, царството Божие на земята. И който оспорва вашето първенство отныне, казва сам Господ, оспорва моето, понеже имам власт да дам моето комуто искам, и ако аз давам от добрата си воля, кой е този, който ще ми се възпротиви и ми каже, що върша? Онзи, който се осмелява, нека излезе и опита силите си и ще види. Аз съм един и думата ми е неизменяема, и съм верен и истинен във всичките си пътища. Словото ми е неоспоримо. Господ ви е ръководител, той ви е жених, който изпраща даровете си, който ви се радва като младоженец за любовта, която сте приели с вярност от него, който е цар над царете и господар над господарите. Ето за това ида от предвечните обиталища, да ви подбудя на добър и свят живот, да ви предохраня, да не съгрешите изново против върховната воля на небето и ви отхвърли, както в миналото, когато с беззаконията си дотегнахте на Бога и той ви остави да паднете под ръцете на вашите врагове, които дойдоха отдалеч да ви накажат за престъпленията и да изпълнят волята на върховния съдия над вази. Но в тогавашното ваше падение аз ви подкрепих с любовта си, понеже не бяхте съвършено отхвърлени от лицето на този, който ви беше избрал.
И в дълговечното робство постоянно ви ръководих в пътя на търпение и смирение и ви учих да изправите живота си, да съзнаете греховете си, да се разкаете и обърнете всичкото си сърце към Господа Бога вашева, с когото сте съединени с брачни връзки на чист и непорочен живот. И във всичките ви страдания и изпити аз ви подкрепях с моята ръка и ви придавах сила и мощ на духа, да не отпаднете съвсем духом и си изгубите в тинята на отчаянието. И с всички сили, които разполагам, завзех се да създам у вас душа чиста и непорочна, с поведение божествено. И в края на вашия дълговековен изпит, когато небето реши по висше усмотрение на Божия промисъл да ви избави от тежкото робство, аз бях първият, който се явих да се застъпя да ви освободя, като предполагах, че ще се възползвате от дадената благодат да поправите миналото, но вие злоупотребихте с даровете на свободата. Обаче аз почнах освобождението ви, като турих в действие всичките си мощни сили да работят навсякъде за постигане и осъществяване на великата мисъл, която има да завърша в най-скоро време, което чака моята върховна заповед. Но вашите раздори, вашият новоразвратен живот възпират святата мисъл, която имам на сърце за вашето добро и доброто на целия род человечески. Но всичко си има своите граници. Това трябва да знаете. През тия последни години на новопочналия ви живот съм ви ръководил безопасно до тая минута и съм полагал най-големите усилия да ви опазя от много опасни злини. Въздайте хвала Богу, че аз не съм от тия, които се побеждават. Иде време и сега е, когато ще опитате силата ми и ще познаете, че аз съм Бог, който се не лъже, но вие сте народ своен равен, който не съзира къде се крие неговото добро. Слабата черта на душата ви е общото разединение и разногласие, което спъва святото дело на славянския род, но верен съм в делото на този, който ме е проводил. За него няма препятствия, няма мъчноти, волята му е воля вечна и непреклонна, и все, що е рекал, ще бъде. Но не във вашите дни, ако се повърнете назад, както израилският народ в пустинята, и ще оставите костите си, както тях, за вашето малодушие и общо неверие. Но новото поколение, което сам Бог на силите ще повдигне, ще осъществи неговите възнамерения, предопределени да се изпълнят. Можете да ускорите и затрудните вървежа на вашето дело, ако се вдадете на разпуснатия живот на покварените народи, и това ме прави повече да бодърствам за вас, да не би изново да се повърнете и паднете в примката на лукавия, което падение ще ви коства живота. Това ме принуди да сляза отгоре помежду ви, да се застъпя изново да изгладя и премахна адската омраза с братския вам род, който е положил за вас и безброй човечески жертви. Той е свята Русия, на която Бог е отредил велико бъдеще да изпълни волята му за ваша слава и славата на неговото царство. Ще приемете от нея дан, като Мелхисадек от Авраама, когато и благослови. Днешната сила и слава я вам дължи. Такива са божествените наредби. Един се, друг жене. В края всички ще участват в Божието благо. Днес адската злоба се отстранява. Ходът на работите вземат друг вид. Адските сили отстъпват в първите сили на бойното поле. Нарушителите на Божия мир ще бъдат наказани навсякъде и правдата му ще се възстанови на земята. Царството, което ще възстановя, не е царство на омраза, но на любов. Подигнете очите си и вижте, че светът е озрява жетва. Скоро време ще заверя верността на моите божествени думи. Още един велик подвиг и всички сърца ще треперят и мъдруванията на света ще престанат веднъж за всякога. Небето в знак на своето благоволение ви е дало един свят залог на велика милост и любов, който се пази помежду ви от този ден, в който е даден отговорът. Започва вашето изкупление и ви предупреждавам да пазите това, което градя, да го не съборите, защото е свято. И ако се опитате да светотатствувате, три злини ще ви допусна – глад, мор и разорение, и няма да ви пощадя, но ще се съдя с вас и ще помните винаги, че Бог е говорил. Пазете думите ми. В тоя залог, който съм ви поверил, почива бъдещето ви. Той е скрижалът на дома ви, надежда и живот за рода ви. Слушай ме, доме славянски, да сте ми свидетели, че съм ви говорил. Обръщам се към вас сега, мои служители, водители, учители, и към вас, книжници, фарисеи и лицемери, и ви заповядвам да не развращавате народа ми, който съм ви поверил. Престанете от лошите си пътища, време е за вас и да поразмислите.
Водете народа ми в пътя на истината и не го заблуждавайте. Помагайте на беззащитните в теготите им и не оскърбявайте бедните. Напуснете беззаконието, отхвърлете неправдата, оставете развращението, защото Бог не може да гледа на това отвратително дело, което се върши пред Него навсякъде. Търпението му е вън от границите си. Повикан съм да туря край на неизцелимо зло. Поразмислете докъде е време, иде час и сега е, когато ще бъде късно да ме търсите. Мислете, неверието, което ви е обхванало, самоволно не ще ви принесе никое добро. Ето втори път и да откакто сте станали мой народ, за да ви видя със собственото си око какви сте наглед, как живеете. И духът ми е трогнат от печалната картина. За оплаквания сте вие, над които пожертвувах всичко придобито, живот, слава и чест, сте злоупотребили с моята доброта и моята любов. Пред лицето ми стоят множество нещастни ваши братя и сестри, изнасилени и ограбени от самите вас. Идете при тях и им изповядайте прегрешенията си и направете мир всяко из ближния си. Този ден, който иде да ви се открия в моята пълна слава, искам да е ден на радост, а не на скръб. Ден посветен Богу моему. Аз съм Елохим, ангел на завета Господен.